бъбреци десен малък проблем, лев бъбрек чист, долната част на гръбначния стълб има проблем. Седмия прешлен е причината. Yeah, I'm in good health, apart from a bad back. Звучи като мисия невъзможна. Дали е така? Останете с нас. Ясновидците и издирваният, когото те трябва да локализират, са на разстояние повече от 200 км. Целта е да се провери възможно ли да се открие човек с минимално количество налична информация. Петко твърди, че може да се справи с тази задача, без дори да използва телефона. Няма да имам нужда от телефона. Така? По някакъв друг начин ще опитам. Добре, успех ти пожелавам и чакам да се обадиш след 10 минути. Мисля, че си във Варна. Ти предполагаш Варна, така ли? Да. Не, значи намираме се в Търново на крепостта Царевец на 5 метра от Балдуиновата кула. Да. Съжалявам за тебе, че не позна. Методът на Петко го отведе на повече от 200 км от верния отговор. Георги Асенов също използва махало и също твърди, че не е нужно да разговаря по телефона, за да установи къде е човекът. Пламене, добър ден. Здрасти, бе, Георги. Ще се опитам да те търся по картата Така, и след малко ще ти се обадим, като стана готов. успех. Сега, за целта ще трябва да осевериме картата. Неочаквано за всички, Георги посочи съвсем точно къде е човекът, когото трябва да открие. В момента Пламен се намира в Велико Търново. Махалото се върти обратно на часовниковата стрелка. Когато дойда над Велико Търново, махалото ми се завърта по посока на часовниковата стрелка. Такива експерименти съм си правил и друг път, така че там бех абсолютно сигурен. И в този случай на обследване картата трябва да бъде осеверена и много важно е психиката на човек, който работи по този начин, да бъде чиста, просто да не мисли в нищо друго. В такъв случай се постига резултат. Такива експерименти съм си правил. Един мой приятел помоли го да ми даде снимката на сина му и картата на София и му показах точно в кой блок се намира на София. Той се свърза с него по мобилния телефон и се оказа, че съм прав. Сметам, че си във Велико Търново. Позна? А ти ще кажеш дали съм прав или Да, не. позна. Аз съм изненадана от постижението на Георги, защото до сега в повечето Всичките сме изпитания... изненадани от неговото. Да допуснем, че има така наречената телепатия, той му улови мисълта, с телефона си говори. Той най-малко разпитва. Ама така трябва да бъде. Опитай се обаче да ми кажеш нещо по-конкретно, като за мястото, на което съм в Търново. Така както те намирам по картата, така мога да те намеря по картата на Велико Търново. Ако имаше карта на Велико Търново. Значи, ако имах карта на Велико Търново, щех да покажа точно в момента къде се намира във Велико Търново. С който ние търсихме. Може би до него само трябваше да достигнеш. В шоуто, в което до момента жените имаха превес, двама мъже бяха най-близо до отговора. Какво точно се е случило в селото векове назад? Къде се намираш, според теб? Храм, да се вижда. Тази част даже тук е била запазена. Това явно, че алтар някакъв. Хубави неща ли са ставали тук? Не. Значи махалото ми показва, че тук преди 3 века приблизително са ставали лоши неща. Наистина? Да. Какво значи лоши неща? Странна студенина излъчва камъка. Някакво събитие има свързано с него. По принцип е свързано с смърт. Това поле много силно негативно.
много странно. Има убити хора на това място. Има просто извършено действие, което е силно отрицателно. Извършвани ли са убийства тук? Да. Вярно е. Какви убийства? Нямам представа. Историята не е знам на района, със съжаление. Политически ли са убийствата? В смисъл национални? Да. Вярно е. В коя част на помещение са извършвани най-много убийства? В тая част са извършвани най-много убийства. Това можем ли да го накажем? Тук се В разкопва. тая част са извършвани най-много убийства. Това е мястото, тук убиваме. Къде? Къде? Тук. Просто с зоната е тази. Това е местото, където се извършва. На това място? Да. Са направени разкопки и тук са открити. Най-много трупове. Тук са извършвани най-много убийства. Вярно е. Така е, да. Така е, да. Вярно е. Можем да го потвърдим. Можем да го потвърдим, да. Страшно е. Можем да кажем, че най-добре от всички се справиха Емил и Георги. Варна е град известен с богатия си културен живот. Там има и оперни фестивали, и театрални събития, и много кина. В едно от тях бяха заведени осмината участници в Ясновидци. В този киносалон предстои да се случи най-нестандартната прожекция. Докато тя се състои, зрителите ще бъдат с гръб към екрана. Нещо повече, те ще са основните действащи лица в залата. Разбира се, това не са обикновени зрители. Това са участниците в Ясновидци. Тази вечер в Ясновидци ще се случи нещо непредвидено. По регламент на всеки 3 изпитания от експеримента отпада по един участник. До сега Дарина, Петко и Павел напуснаха шоуто. Всеки един от тях бе оценен от журито на база своите постижения в поставените им задачи. В края на този епизод участието на още един участник ще бъде прекратено. Уважаеми ясновидци, здравейте! Здравейте! Отново сме се събрали, защото според нашите правила един от вас днес ще напусне шоуто. Неговата снимка е в тази кутия. Вие знаете своите резултати от нашите изпитания. Знаете как се справяхте, но по-важното е, че журито следеше вашата работа. Човекът, който напуска експеримента Ясновидци, се казва Георги. Да. Георги, сбогувай се със своите колеги. Ако някой трябва да напусне шоуто днес, това съм аз. Аз не чувствам по друг начин. На мен махалото ми показва това, което ме интересува. И аз без махало в ръка съм кръгла нула. В процес на акаша избегваме да работим. Гошо, успех ти живота. Гошо, радвам се, че бяхме заедно. Пак ще се видиме. Обещанието за махалото не отпада, нали? Не, никога. Въпреки че дойде неговия ред да си тръгне, 76-годишният Георги Асенов показа немалко в Ясновидци. Той успя да разпознае невинен сред виновни, да локализира човек на стотици километри разстояние и да усети мрачния спомен на една изоставена църква, в която са избити българи. Едно е да правиш експерименти на спокойствие и на самет, друго е да застанеш пред прожекторите и да работиш. Това колкото и да е, дава своето отражение. Остават най-добре.